Ако знаех, че от камък ще се раждам, всяка сутрин, всяка вечер, всеки ден. Ако знаех, че в очите ми ще дращят песъчинките от вчерашния мен. Ако знаех само, само ако знаех, само мъничко, ей толкова дори, щях в камъка живота си да смажа, за да помня, че не знаех, че боли.